Добър ден, драги зрители! Аз съм Божидар Димитров, историк, и в следващите 60 минути ще водя предаването «Памет българска». Едно предаване на Българската национална телевизия за историята и културата на нашите земи, на нашия народ и на нашата държава. Драги зрители, искам да ви отправя едно съобщение, преди да се захвана с темата на предаването. Успях буквално за една вечер, заедно с моя екип, да наредя в зала 2 на Националния исторически музей тракийските съкровища, 9 тракийски съкровища, които се върнаха от едно блестящо като успех гостуване във Франция и ще заминават, за съжаление, за Швейцария само след 3 седмици. Да, както направих и през септември месец, когато съкровища пак гостуваха в своята родина, израза може да е смешен, гостуваха в своята родина, но е реален. Вие ще имате възможност да ги видите този път за 2 седмици, от 10 до 24 февруари. Времето е хубаво, блокада на София от таксиджии няма, така че веднага, щом свърши предаването, хапнете набързо и се устремявайте към Националния исторически музей. Между другото, тези от вас, които следят нашата акция за набиране на средства за паметник на полковник Константин Каварналиев, ще могат да видят на входа на музея и паметника почти напълно вече изработен. Т.е. ще могат да видят плодовете от своите дарения. Това е един наистина величествен паметник с височина 7 метра. Ние сме го построили сега, както се вижда от снимката, на височина 4 метра. Има още 3 метра да достроим. Подписката, между другото, продължава. В края на предаването ще бъдат обявени сметките. И така, веднага след предаването към Националния исторически музей. А сега да се захванем с темата на предаването. Драги зрители, през последните 2-3 месеца вие знаете колко шум се вдигна около различни въпроси, свързани с историята, миналото, настоящето, а и бъдещето на Македония. На тази малка земя, 26 000 квадратни километра, наш югозападен съсед. То какво ли не беше? Олмо и Линден, отказана регистрация, демарши в Европейския парламент, след това спорове около Кръстимир Сирков, делото в резултат на една публикация на негов дневник, засягащ живота му в Русия и така нататък, и така нататък. За да разчепкам още веднъж тези въпроси, съм поканил един от изтъкнатите специалисти в тази област, доцент доктор Людмил Спасов, и друг път гост на нашите предавания. Добър ден! Добър ден! Айде да се захванем сега с, както казват някои, македонския въпрос, но аз по-скоро съм склонен да го нарека българския въпрос в Македония. Нека да видим обаче, както винаги правим, да ни въведе в темата нашия режисьор Константин Чакъров с едно малко филмче за историята на Македония. То ще ни Македония да не е историческа област в централната част на Балканския полуостров, заселена с тракийски и илирийски племена. Пети век преди Христа, в Долна Македония, Ематия, възниква държавата Древна Македония. От 148 преди Христа е римска провинция. От 395 е в източната Римска империя. През 6-7 век е заселена със славяни. От 670 до 675 година в днешна Битолска област се настаняват прабългарите на Кубер. През 9 век влиза в пределите на първата българска държава. В годините 971-1018 източна България пада под византийска власт
и центърът на българската държава се премества в Македония. От 1331 до 1351 е присъединена към Сръбската държава, а от 1389 година е в Османската империя. През 1878 по Сан-Стефанския мирен договор е включена в княжество България. По Берлинския договор несправедливо дадена на Турция. Заради това избухва Кресненско-Разложкото въстание. През 1893 се създава революционна организация, по-късно наречена Вътрешна Македоно-Одринска революционна организация. През 1903 избухва Илинденско-Преображенското въстание. В 1913 е освободена в резултат на Балканската война. Но по Букурещкия мирен договор, без да се държи сметка за българското национално съзнание на преобладаващата част от населението, по-големите части от Македония са предадени на Сърбия и Гърция. Да. Господин Спасов, виждаме, че когато се говори за Македония като за една антична държава, не става дума за държава на някакво славянско население, а на траки, илири и гърци, което не беше казано, но аз и много други учени го твърдят. Това население е изметено от Балканския полуостров в резултат на варварските нашествия и от 7 век, дали от 675 година или от 680, както смятам аз, в Македония живеят българи, славяни и прабългари, и там българската нация се е формирала точно така, както и в Северна България и в Тракия. Днешна Северна България имам предвид. Това население, въобще думата македонец, дори като географска област, не се споменава повече от 1000 години, като име на географска област в този регион. По-скоро името Македония даже се премества в източна Тракия. От кога се появяват идеите на македонизма? Кой ги промовира според вас? Като идея, разбира се, че не